Здравейте, аз съм Елица Стойчева, а вие гледате Code Fashion. Тази вечер с екипа ни ще проследим церемонията по раздаването на аскерите. 30-ти пореден път. Продължавайте да гледате, ще бъде много интересно. Номинация или поне, да. Поне с доста интересни предложения. Най-хубавото, че съм част от тая 30 годишна история и са все били с така с емблематични роли и наистина колегите от театъра на армията умеят да правят празник, който наистина да се почувстваме актьори, да се почувстваме значими и че нашия труд има някакво значение. След тази интересна година, която преживяхме, успяха ли хората вече наистина да се завърнат в театралните салони и атмосферата отново да бъде същата? Ами да, пълни са салоните, са пълни, било на 30-50% зрителите не се отказаха да влизат в театър и това е похвално. В смисля, че така ни чакат още по-добри сезони и дай Боже, скоро време да се отвори така тотално салона, за да могат хората да... И сърцата ни, разбира се, преди да ви оставим да се насладите на вечерта, кажете на нашите зрители къде могат да ви гледат. Скоро. Къде ли не, но най-вече в Малоградски театър зад канала. Постановките, които там, доста от постановките ми са замразени заради COVID, в театър 199, Младежки театър и така, повечето театри. Попълваме каквото можем за сега. Благодарим ви, дано лятото да размрази всичко и да сме много щастливи. Хубава вечер! Хубава вечер и на вас и на вашите зрители. На 30-та церемония на аскерите, когато вие ще получите и награда за цялостен принос, да ви срещнем. Вълнувате ли се? Няма как да избягам от този банален въпрос, но е важен. Вълнувам. Спомняте ли си първия ви път, когато бяхте на аскери? Беше много отдавна. Преди 30 години. Още от самото начало. А имате ли други награди, които също са ви много ценни? Животът е най-голяма награда. Така че, а иначе награди много има. Така е. А къде е сега? Кажете, все пак вече отмина за щастие пандемията или поне вече можем да ходим на театър. Кажете на нашите зрители кога да дойдат да ви гледат. На 30 май ще играе Аз Фойербах. Една постановка на Влади Лисканов в Младежкия театър. Аз играя тая, той е Фойербах. А пък на 25-ти се играе в Възраждане. В библиотеката се играе 12 гневни. За Павел Марков една постановка на американска пиеса. Така че те са следващите ни две участия. Чудесно! Пожелаваме ви още много представления и да се радвате тази вечер на празника театър. Ай, Боже. Благодаря ви! Защото е 300-та годишнина. Вълнувате ли се? Вълнуваме се, разбира се, това е нашия първи път на номинация аскер, така че... Да, вълнението е голямо. От тук все пак са минали големи имена в българския театър и наистина се чувстваме горди и щастливи и за нас е честно. Аз и всички ваши колеги питам дали са очаквали номинацията. Всеки ми казва, че не, но признайте си, че сте вие поне. Какво да признаем? Какво да признаем, да. И вие не сте очаквали.
категория? Ами ние сме конкурентки, така че... Няма... Пожелавам ти го! Пожелавам ти го! Прекрасно е, че между вас продължава приятелството, явно още от академията. Така е. Добре, какво искате да си пожелаете от тук нататък? Преживяхме една много интересна година, но театъра продължава. Така е, признанието в тази година особено важно. Година, в която си мислихме, че нищо не се случва, то се оказа, че се е случило. Така че много се радваме и благодарим на фондация Скер. Еми, пожелаваме си хубави години за напред, много работа и много приятни срещи в театъра извън него. Много ви благодаря, на добър час и приятно гледане тази вечер на церемонията. Театъра наистина е празник. И аз благодаря. Радвам, че господин Мотовчив закъсня и успяхме да го хванем да ни даде интервю. Разкажете ни сега за тази главна мъжка роля и наградата, която ще вземете, предполагаме. Ще ви разкажа бързо, защото закъснях, тъй като имах представление в Народния театър. Това е много хубаво. Има да. Театър, няма COVID. Да. И затова идвам малко по-късно. И съм номиниран в категорията за главна мъжка роля и то за ролята ми на... разказваш историята на Райчо в моноспектакъла на Стефан Цанев, написан от него, разбира се, който се казва Плач на ангел. И очаквам да взема награда тази вечер. Предполагам, че всеки път, когато има скери е готино, това празник ли е за театъра и наградите наистина ли са толкова важни за вас, артистите? Ами за мен е специално е празник. Дали е скер, дали е икар, това е празник на театъра и колегите имат своите минути слава на сцената и е празник за всички нас. Ако забелязвате, няма конкуренция между двете награди. Напротив, даже си помагаме. Особено тази година си опитахме да помогнем много на колегите, които организират скера, защото отдавна не го бяха организирали. И така работихме в една симбиоза. Абсолютно, вижда сте и се вижда, че сте много щастливи и удохотворени, дано така да продължава и очакваме още някоя нова книга от вас, защото първата бързо изчетох. А нещо друго освен книга не чакате ли? Естествено, обаче искаме още. Наистина, продължавайте, интересно е. Добре, обещавам, ще помисля върху въпроса и ще направим. Ще сложим обещано, благодаря, хубава вечер. Хубава вечер. Веднъж имам удоволствието да честитя наградата. Наистина, представлението Букук се превърна в една уникална сензация. Предполагам, че в началото не сте очаквали така да се развият нещата или усетихте потенциала му още от първата репетиция? Ами, не, това не сме очаквали. Разбира се, ние направихме представлението в един много труден за всички период. Карантини, поредни затваряния... Програмите се разместиха и не знаехме дали изобщо ще можем да се вместим в някакви срокове и слава Богу това се случи, много се радвам. Целият екип, Елена Телбис и Вайло Христов, толкова много сте работили, затова по-скоро искам да ви питам един по-философски въпрос. Успявате ли с това представление Букук наистина да накарате зрителите поне за малко да изхвърлят Букука от себе си и всичко негативно, което наистина през последната година ни се натрупа? Мислите ли, че действа като една терапия, да речем? Ами не знам, трябва да питате зрителите. Зрителите са изключително жадни за него. Няма за цел само да терапевтира, да забавлява. Понякога там има и неща, които не съществуват в действителност. Така. Всичко има там, така че сигурно ги терапевтира по някакъв начин. Радостно е, че въпреки всичко, което изредихте и трудностите до тук, наградите продължават. Предполагам, че са много важни за вас. Какво ще пожелаете на всички останали и номинирани и наградени? Разбира се, че е приятно да получиш признание от колеги. Пожелавам хората да са вдъхновени за работа. Много ви благодаря. Вие наистина сте вдъхновяваща и се надявам все повече и повече пъти да има дълъг живот това представление. Дай Боже. Благодаря. Благодаря и аз и приятно празнуване днес. Благодаря. Благодаря. Мерице! Мерице, как се радвам да те видя! Че служение ще имаме!
Тук е момента да кажа, че имаме новина, значи, но това не е брак и успешно предложение такова прието. А всъщност двама млади и прекрасни хора, които днес си тръгнаха и с статуетки. Първо започвам с изгряващата звезда, разбира се, Виктория. Помислила ли си къде вкъщи ще сложиш тази красива статуетка? Вкъщи има много място за статуетки, така че... Така че номинирайте, давайте. Да, добре, дошла е, абсолютно. Добре, сериозният въпрос. От тук нататък, може би наградата още повече вдига летвата към играта и към всичко, което трябва да прави. Така е, това е всичко, което правя с душа, така че от сега нататък нещата започват сериозно, така че очаквайте. Очакваме. Продължение. Стендбай. Да. Също успяхме да си говорим и с него преди церемонията, той беше много по-притеснен от теб, но сега искам да ми кажеш вече така по-успокоен с наградата вкъщи. От тук нататък утре какво ще правиш? Ето, аз още съм притеснен, още съм по-притеснен. С наградата? Наградата, аз както казах, там на представянето отива на село, защото трябва да стои там. За да не те разсейва, може би. Да. Славата разсейва ли? А, да, да. Какво? Славата разсейва ли? Ами, може да изиграе лошо сега. Сега. 24 май, че те продължа. Добре, и за да ни е пълно все пак продуктовото позициониране, да кажем къде играете, примерно в следващия месец, защото знам, че са ви много дълги графиците, но да започнем с юни. Аз не си знам дата. Театър Възраждане. Заповядайте всъщност това, за което сме наградени двамата, да гледате Портокалова кожа на 14 юни в кино Кабана и на 19 юни в Театър Възраждане. Него също можете да го гледате в Театър 199. Да. И Театрална работилница с Фомато, Театър Българска армия и Възраждане, разбира се, преобладава. Пожелавам ви силните сезони в театъра да не спират и аз като една фешън водеща само мога да кажа, че ходете на театър повече от модерно е.